Автоматична система за производство на опаковки за бисквити с пълнеж за претегляне, машина за запечатване с горещо фолио и машина за затваряне. Автоматична машина за пълнене с 10 глави, подходяща за всички видове гранули и твърди материали. Автоматичната машина за изтегляне на бутилки спестява разходи за труд и подобрява ефективността. Автоматично ротационно оборудване за пълнене. Прецизността е висока, оборудвана с добре известна вътрешно-миниатюрна комбинация. Проверката на претеглянето, ако теглото не отговаря на необходимото, ще бъде пренасочено към друг изход, което значително подобрява квалификационния процент и избягва разхищението. Прозрачно фолио с горещо фолио с двойна глава със скорост 35 бутилки в минута, с добро запечатване на фолио. Автоматична машина за затваряне. Колелото за затваряне може да се регулира нагоре и надолу, подходящо за бутилки с различна височина, лесно за регулиране. Колекционер може да побере голям брой кутии наведнъж. Автоматично сортиране в конвейерната лента на опаковъчната линия. Това е идеална производствена линия за храна.